Здравейте, хора! Баба и Роданка съм аз. Познавате ме от предишните видеа на Илия, това младо момче, което по някаква странна причина или състояние, или там както се вика това, ми е внук. Така, сега ще покажа какво нарисува сестра ми. Не шегувам се. Има някой дет не съм ви показал, затова сега ще ви показвам всички. Показала имах предвид. Първото трябва да се го видели. Той Илия сигурно го е показал. Това е неговия любим кичист, Роман Рейнс. Да пристъпим към следващия, който е Брей Уайт. Така, след Брей Уайт идваме на Ерик Роуън, който не че съм гледал нещо негово, просто много ми харесва песента му, Гейм Сонгът му, дали така се казва, не знам. После идва Сет Ролинс, това тук не го гледайте, дето пише Закари, тя Антония се пошегува малко внучката ни. Но признайте, ако гледате кеш, признайте, че прилича на тях. Следващия, също един от моите така наречени любими, кажете да не ми падне кърпата, е Голдбърг. Знам, че се пише с лято, кажете го на сестра ми. Така, сега... После е грамадата Big Show. Също един от любимите ми. Кой беше? На Голдбърг. Да, казах ви защо. На Big Show. Той ми е също един от любимите. Харесва ми. Това е... Мисля, че за сега е един от най-любимите ми кичисти. Ето по тази последния. Ако хора, без да гледате името, се опитайте да познаете кой е. Аз сега ще ви кажа, че е Stone Cold. Така... Баба Роданка приключи тук с картинките. Сега да си поговорим наистина. Така. Добре. Нищо бе. Очилата. Не бе, мокни. Гледах тук една гривна. Така, да сипим тук от домашната. Чакайте малко. Сега ще се връщам отново. Как сега тази технология? Ето, включих се. Само да си стъкавам кръпата и ще ви се сипа от домашната ракия. Вода. Ето я домашната. Тук вижте колко малко е останало. Трябва да произвеждам да направя още. Да си сипим тук в чашката. Тя пълно. От снощи, значи няма да пием тази чашка. Бабе директно в чешето. Много хубав вкус. Така, сега баба Роданка е тук да ви каже нещо важно. Нещо, което чух Илия да казва преди да снима това видео. Преди аз да го снимам, той не му казвайте, но май не знае, че ползвам телефона му, за да снимам. Го чух да казва, че ще такова. Вълк вече си е тук. И най-вероятно още тази вечер, т.е. сега, ще го видите. Да, значи няма нужда да пращам с детето на съседите. Бати Наско. Познавате ли го? Той е много забавен човечец, много възпитан. Да. Един момент само да се изключа. Извинявам се. Така, Вълк, ако се върне, ще го попитам и най-учтиво, нали ме разбирате какво имам предвид? Най-учтиво. Да, миличка! Къде ми е това? Чакай. Какво викаш, бабе? Къде ми е, молива, няма го? Не знам. Оправяй се. Ще взема от парите и ще ходя се купа. Тихо малко. Сега, ако Вълк се върне тази вечер, ще му дадем един безплатен урок по карате. Лично преподавам... баба Раницата ми къде е? Отвънка. Лично преподавам от мен баба Роданка. Хора, само да ви кажа нещо, което е важно. Какво става тук земетресение? Хора, чакайте да подпра. Хора, не. Хора, да ви кажа какво стана. Последните новини
като клюкарката тук на селото. Мисля, че Вълк се върна. Да, само да отида да го видя и да го повикам тук да дойде при вас. Здравейте! Надявам се да ме помните. Казвам се Вълк и се завърнах. Така, да ви кажа, че гледах видеото с бате Наско. Така, бате Наско, върнах се. Ето мана. И баба Йорданка също ме видя. И да, така се развиват нещата при мен. Тук не знам как стоят. Скоро, може, той Илия ви е казал, освен баба Йорданка и бате Наско, не знам да ви е казал, ще има и нов член. Да. Сега аз имам малко работа. Ще виждаме по-често. И да. Вълк, Да. ще спиш ли днес тук у нас? Да. Ще спя. Тоест, очаквайте още Знаеш къде видео. ще спиш? Къде? Отгоре на гардероба. Хелп. Ама Вълк, някъде спиш. Трябва да спиш при баба и деда. Не, ще спа. Тук на земята, където спах и преди. Добре. Това е. Хора, да си го за лицето. Имам малко работа, така че ви оставям. До нови срещи. Значи, много съм радостна, че Вълк се върна, но също така съм и много ядосана, защото той ми обеща, че ще снима клип, обаче появи се в това видео и изчезна. Значи сега Илия, като се върне, ще му кажа и да си поговоря малко с Вълк. Също, хора, да ви покажа малко сега отново любимия ми кичиз. И с това завършва... Не е с това. Ще викне Илия, той малко да направи аутрото. Той трябваше интрото да направи, аутрото да направи, но аз направих интрото. И сега ще го викна и си направи аутрото. И какво още имах да казвах? Да, ще го видите в аутрото. Хора, аутрото намали, бе. Аутрото намали. Това правя. Аутрото, което баба Йорданка ви обеща, ще го направя. Също така, да, аутрото е, знаете, абонирайте се, харесайте клипа и клиповете и за още подобни простоти. Още каквото да ви кажа. Също така, сега хора имам една идея, която искам да пробвам. Само да извикам героите в нея. Хора, само да ви кажа и още две неща. Бате Наско отиде на почивка с семейството за 2-3 дена. Но и това, което съм тук да ви кажа съществено е довиждане. До следващия клип. Абонирайте се за канала, лайкнете и чао!